Здравейте! Днешното предаване Политкабаре е посветено на създателя на руската водородна бомба Игор Курчатов. Телефонен разговор. Ало, Ваню, ти ли си? О, здравейте, шефе, по какъв повод? Да ти кажа една гатанка. Не пуши, не пие, на Коледа и Нова година дежури. Кой е той? Ноември. На тази дата през 1918 година Полша обявява независимост от Русия. Руснаците са много огорчени и дълго време се редят по новата граница с Полша и бърборят. Стига, момчета, какво пък толкова лошо ви направихме? Дайте пак да си бъдем заедно. След това изпращат 2-3 армии, които да смажат независимостта на Полша, но поляците са непреклонни и отблъскват атаките с оръжие и солидни доводи от немската класическа философия. Самият Имануел Кант се включва в битките за свободата на Полша с влакова траверса в ръка. Но е толкова свиреп, че известно време руснаците и поляците не искат да се бият, а само обикалят около него с намусени физиономии. Финландската водка е руска. И това е факт, пренебрегван от много историци, но напълно известен на барабите от квартал Красна Поляна, блок 706. А сега следва Политкабаре. Тази нощ сънувах, че котката ми се е превърнала в папагал. Има и други неща. Оцени ми, които ще научите малко по-късно. Сега няма ви занимавам повече със себе си. Един приятел вика на друг. Абе, какво ще кажеш за новата ми прическа? И он ни отговаря. Важното е да сме живи и здрави. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, дами и господа, другарки и другари, турци и роми и вие хора от най-разнообразни етноси. Вие сте с комедийното шоу на Национална телевизия България 24. Политкабаре. А аз съм Светълчо Митев. Средното ми име е Симеонов. Окей. Всички знаем кой спечели вчерашния голям предизборен дебат на кандидат-президентите по телевизията. Всички знаем и кой не посмя да участва в него. Сочените доскоро за фаворити, кандидата за президент на ГЕРБ Цецка Цачева и кандидата за президент на БСП, генерал Румен Радев. Започвам да си мисля, че последните две политически фигури са всъщност едни картонени образи на партийни централи, които третират президентските избори в България като парламентарни. А те просто не са такива. И това може да се окаже най-неправилният ход и на ГЕРБ, и на БСП. Послушната на Бойко Борисов и питом на Цецка Цачева, която е напълно лишена от всякакво очарование и стил, която не е надарена с нещо повече от 4-5 изтъркани речеви клишета и която всички вече наричат подигравателно майката на нацията, майка е подходяща за президент точно толкова, колкото и да кажем Татяна Дончева. Двете се конкурират по безвкусност и тривиалност. Генерал Румен Радев е един прекрасен човек, ведър отличник на БСП, който твърди с олигофренична убеденост, че е надпартийна кандидатура, при положение, че кампанията му е изцяло финансирана от комунистите. Освен това, и той е заучил 4-5 фрази, при чието изчерпване също увисва като прани гащи във всяка една потенциално конфликтна политическа ситуация. Той, ще го кажа по-меко и с уважение, просто е глуповат пилот на червен изтребител, чието летище вече не съществува, а керосинът е на път да свърши. Президентските избори са различни от парламентарните. Затова като нищо може да стане така, че резултатите от тях да отразят като победител именно най-достойния кандидат, а не този на най-богатата партийна централа. Да видим какво ще стане. Благодаря ви. А сега, уважаеми зрители, ви предлагам да видите едно включване на лудия шапкар. Той е куку. На път за туалетната ще го видите в един писуар с лика на Доналд Тръмп, когато не мога да понасям. Моля, видео. (Към)
Нямаше да се тревожим за това какво си мислят хората за нас, ако знаехме колко рядко го правят. Хорас Браун. Да. Ама ако Доналд Тръмп вземе, че стане президент, не дай си Боже, сигурно ще ми се случи някоя случка. Не знам, страхувам се, ма не го искам за президент. Така, скъпи приятели, напоследък, и като казвам тази дума, имам предвид последните два дни, сънищата ми, за които ви споменах още в началото на това събитие, което се развива в момента, политкабаре, сънищата ми са станали много натрапчиви и запомнящи се. Това само по себе си не е сред най-приятните изживявания, защото аз искам като легна и да отнеса плувката и да не се занимавам с нищо, докато спя. А тази нощ, Лили, майко мила, още имам горели. Няма, ще ги махна, избърса ги. Какво ли не беше? Първо сънувах, че съм строител и съм качен на високо пред една сграда, която кой знае защо принадлежеше на Цветан Цветанов и трябваше да излагам прозорци. А другия работник непрекъснато ме викаше, че ще падна от скелето. Така и стана. Полетех надолу и се размазах на бордюра. С това са ни не приключи. После сънувах, че моята котка се е превърнала в папагал, вече ви го казах, и излетя през джама, така като един котешки папагал, като се върна чак след 2 часа и нещо скимтеше като куче. Исках също така да гледам стария научно-фантастичен сериал Седморката на Блейк, но не можах да си го сваля от торент сайта, защото им бях задлъжнял с 600 лева за някаква телефонна сметка. Освен това в сене ми периодично се наместваше някаква застаряваща рускиня, която пееше странни песни. И кой знае защо се надяваше на кариера в киното. Тази нощ сънищата ми бяха пълна лудница. И се събудих с налагащото се от само себе си усещане, че съм бил много предсакан докато спя. Също така, изпитах и пронизващо усещане за самота, защото нямам никаква представа, но може и да е било началото на някакъв грип. Нека сега да видим един видеоматериал с други предсакани хора, и то такива, които се предсакват наяве, а не на сън. И то главно, за да ни забавляват. Моля, видео. Why can't you get down? Is there a kitty in the way? Oh. How's you having people over your house? Yeah, tonight. Really? Yep. Going over? A few people. What's up? A few people. Really? Yeah. Do I know these people? А сега, нека да видим една кратка, сравнително кратка, дезинформационна емисия с участието на Лудия Шапкар. Моля видео. Здравейте! Вие сте с нашата кратка дезинформационна емисия, а аз съм Лудия Шапкар. Продължава предизборната подготовка на кандидата на ГЕРБ Цецка Цачева. Според запознати, тя тренира усилено заедно с премиера Бойко Борисов, който и седи на гърба, докато родената в село Драгана, община Огърчин, прави 100-150 лицеви упори, облечена в черно трико и захапала полувехнал гербер. Тази гледка пред централата на ГЕРБ в София стана причина няколко стотин японски туристи да напуснат преждевременно страната, като даже си забравиха фотоапаратите. Тренировъчната програма на Цецка Цачева включва 10 км бягане през пресечена местност, която, ако не е пресечена добре, преди това Бойко Борисов минава през нея и я пресича. Що се отнася до съмненията, че Цачева като президент ще бъде напълно подчинена на премиера Борисов, тя разсея тези съмнения, като сподели пред журналисти, цитирам: «Аз ще бъда самостоятелен обединител на нацията, майка на народа и верен стожер на етническия мир. Друго какво трябваше да кажа, мили бате Бойко». Това беше нашата кратка дезинформационна емисия. Приятна вечер! Нека сега уличният философ Митко да ни предаде един проникновен диалог
Това е като разговор между двама приятели, които обсъждат някои важни особености на живота. Ето го. Опа! Двама приятели се приказват и един я вика: брат, какво нещо е живота само? Защо бе? Ами, 9 месеца се опитваш да излезеш от една дупка и после цял живот се стремиш па да се набуташ вътре. Айде! Мисля, че дойде време за малко любовна поезия. Винаги е хубаво да има любовна поезия, да се говори за любовта в Рими и за секса също, както и да е. И преднамерена еротика в кадър ще има, представени от човека с каскета. Желая ви приятни мигове. Как искам ти да си дебела пак, не щърбава като кози крак. Къде отиде твоята сланина, милея с моя да я мина. Бъди за мене свинска мас, извивай ти любовен глас. Крохти ми страстно и свирепо, без край ще ти подавам чепо. Разкарай всичките диети и с тебе вечно да сме слети. Не искам да оставате с неправилни впечатления. Дебелите жени имат какво да дадат в любовта и секса. Така, сега лицето Митко ще ни запознае с една неудобна ситуация край басейна. Каква е тя? Опа! Охраната прибира абонаментната карта на посетител на басейна. И той е питано защо? Те му казват: пикайте в басейна. Е, че те всички пикаят. Да, ма само вие пикаете от трамплина. Айде! Скъпи приятели, няма-няма, току се появи някоя коварна информация в интернет, която ме възмущава със своята неверност или манипулативност. Аз винаги знам как стоят нещата. Я колко як съм станал. Просто не винаги знам някои неща. Но като цяло, разполагам с мнение за почти всичко. Обикновено неправилно и неморално мнение, но все пак го имам. Затова изпитвам лек потрес, когато се натъкна на твърдение, което атакува устоите на моите убеждения, каквито аз имам. Като една завършена, шовинистична свиня. Грюх и пак, нали? Ето заглавието от сайта Мен.бг, което е въпрос на сериозен спор от моя страна. Цитирам. Мъжете предпочитат умната жена пред красивата. И допълвам това противоречиво твърдение. Какви са основните критерии на мъжа, когато дойде време за избор на партньорка? Тривиалните идеи, като дълги крака, големи гърди и дива перверзия и максимално удоволствие от оралните страсти не са достатъчно. Как са така? И има причина за това. В ново изследване Дейвид Бейбридж споделя своето феноменално откритие. Открил той на майка си така. Мъжете предпочитат умни жени пред големи гърди. Сега! Душичка златна, коконка ненагледна свинска. Моите уважения, професор Бейбридж, обаче майка ти нищо не разбираш нито от мъже, нито от жени. Бачкането в този академичен кабинет ти е пинало мозъка като плеймейтка коктейлче на яхта. Какво ако не? Дългите крака, големите гърди и животинските перверзии търси у жената един истински мъж. Кво да търси там? Иначе, така. Перфектното владеене на старогръцки и немска класическа философия, това ли да търси? Знаеш га? Аз не искам да гнява в леглото дъртия Сократ или да опъна Георг Фридрих Хегел назад на прашка. Не, всъщност него, не. Познаването на квантовата механика при жената е недостоен заместител на едни твърди и големи гърди, които понекога в приятелски кръг наричаме цици. А коефициента на интелигентност, колкото и необятен да е той, никога не може да се сравни с едно стегнато дупе, което е истински идеал на мъжа за пълноценно духовно общуване. Ако мадамата използва сложни и наситени с латински термини и изречения, това е напълно без значение. Ако не може да изверти като торнадо, една хубава и незабравима френска любов. Устните на мацето са за това, а не за да плещат идиотщини като когито ерго сум. Мисля следователно съществувам на там Декарт. Ох, чакайте, че просто се притесних малко. Така. Аз и сам съм си умен. Не ми трябва умница, а красавица. А нека да е тъпа като Гьон. Като дъно на шлеп. Важното е да ми харчи парите и сутрин да ме раздрусва интимно като гладна лисица прът в кокошарник. Ако трябва да избирам между умна и красива мадама, ще кажа на умната да ходим и вземе ни цигари и ще се сборя с красивата с такова ожесточение,
сякаш ще ме разстрелват след 15 минути. Освен това, искам да посоча един безспорен факт. Всяка жена може да направи всеки мъж напълен идиот за около 10 секунди. Така че всички жени са по-умни от всички мъже. Следователно ние, като по-тъпи, трябва да следваме своята животинска природа и да търсим умалото, а не акъла. Който и без това не използваме. Тоест, да живеят без сутиени всички любеници, долу умните женици. Мое да са убави, сега не знам. А сега ще ви покажа едно изключително находчиво и правилно отношение на един млад джентълмен към неговата млада дама, на която той помага в оформянето на куафюрата. Моля ви. Тя твърдяла, че съпругът ти сам се е намушкал отзад. Така е. Мъжът трябва да помага на жената и след това тя ще го цуне по бузата или на други неспоменавани в този монолог места. А сега, уважаеми зрители, ще ви покажа едно видео от YouTube, в което ще видите как прави фризурата си един достоен котарак, как две маймунки се прегръщат приятелски, защото не са се виждали от много време, и как може да изглежда дупето на едно куче. Вижте видеото. Той коте го подстригват. И то чинно стои, защото знае, трай коте за хубост. Да. Той знае, че това се... А, ето ги маймунките, които не са се виждали от много време. Копаеш, бе! И просто се целуват и се обичат. Ето така трябва да се прегръщаме по улицата. А това е кучешкото дупе, за което ви споменах, което много прилича на човешко лице. Което мърда с нос. Общо взето една много приятна импресия. Бедното животно, как го правят на идиот. Виждате ли с какво неудобство гледа това кученце? Скъпи приятели, една от хипотезите за прочутата аутопсия на извънземно, която дълго време циркулираше като видео в интернет и беше приписвана на случая с катастрофата на НЛО край Розуел, е, че става дума не за инопланетно същество, поставено на операционната маса, а се касае за човекоподобен мутант, който никога не е напускал нашата планета, а просто е бил заловен и подложен на дисекция от американските военни. Затова сега се задавам въпроса до каква степен е възможно снимките и видеоматериалите, на които се виждат малки сиви човечета, всъщност да са запечатали за нас представители на земна цивилизация, която съществува паралелно с нашата, или която идва от далечното бъдеще на планетата, променено от ядърна война, да кажем. Тази седмица Политкабаре ви показва случаи, в които може би става дума за други разумни форми на живот, които населяват Земята заедно с нас от много време, но се крият от нашите погледи. Затова тази вечер ще видите едно същество, което веднага бихте назовали извънземно, ако не беше странният факт на неговото доброволно присъствие в едно мазе. Моля видео. В този момент дразновения репортер Кънчо ще ни предаде един разговор между приятели относно възможността да бъдеш гей само временно. За какво става дума? Аз съм Кънчо. Здравейте.
Диалог между познати. Един я пита. Вешенце, виж какво искам да питам. Мога ли да бъда педераст само временно? Разбира се, че можеш. Представи си следната ситуация. Имаш да ми връщаш 600 лева и трябва да ми ги донесеш в 5 часа, а ми ги носиш в 6. И ето, цял един час временно си бил педераст. Дойде е момента за прегледа на кратките вести, информации, истории и всякакви други лакърдии от деня. Ще започнем с информация за това, коя е най-лютата Фейсбук клетва. Тя гласи: нека Господ да те накаже да се влюбиш в фалшив профил. Възхитата на една млада дама от младеж. Колко си галантен, кой те възпита така добре? Тате, той винаги казваше, ако искаш да топнеш чушката, трябва да бъдеш любезен. Екстремна ситуация. Жена върви през тъмен парк. Срещу нея изкача мъж с нож в ръка и заповядва: направи ми френска любов или те заклах. Оплашена, жената му прави орален секс. След това мъжът сваля маската и казва укорително: виждаш ли миме, а вкъщи гнус ме е. Случка в бара. Барманът пита клиент, който пие нервно чаша след чаша уиски: проблем ли имате, господине? Да, с 6 годишния ми син. Какво пък толкова е направил? Забремени дете гледачката. Ама как? Надупчил всичките ми презервативи, малкото говедо. Няколко фази на растежа. Първа, до 10 часа да си вкъщи. Втора, до 12 часа да си вкъщи. И трета, сутринта като се прибираш, кухи хляб. Купи хляб. Кухи. Що каза? Кухи. Едно важно наблюдение. Здравият сън не само удължава живота, но и съкращава работния ден. И накрая, един диалог между съпруга и нейния мъж. Сашо, красива ли съм? Да, много си красива. Сега можеш да свалиш пистолета. Репортерът Кънчо ще ни разкаже за една почти невинна ситуация у дома. Каква е тя? Неделна идилия по време на втори брак. Той казва: виж какво, кажи на сина ти да престане да ме имитира. А тя казва на сина си: Гошенце, престани да се правиш на идиот. За мен този час е изключително удоволствие да ви представя уличния философ Митко и неговата идея за това как се правят някои неща в живота и труда. Приятно гледане! Така, аз съм Митко. Сега ще ви покажа как вие много лесно можете да извадите чипсчето или бисквитките от ония трудни цилиндрични кутии и то извадите толкова, колкото си искате. Вижте как се прави! А сега е момента да видим репортера Кънчо. Мила и нежна душа, която има да ни каже нещо откровенно за властта. А сега откровенно за властта. Министърът на образованието Меглена Кунева поддържа за отпускане на стипендии на циганчета при учебен успех над 3,50, което направи народната общественост. Всички се надяват да бъдат за подобряване на сред циганското малцинство. Самата Меглена Кунева обеща да всеки ден по едно циганско колело в коридора на министерството, докато страната не се от цигани. Толкова за властта от мен, Кънчо. Ето нещо специално. За деца и възрастни, които още не спят, но трябва да имат навършени 18 години, следва приказката на Джери. Здравейте, мили деца. Имало едно време, в което всички пушили марихуана, но това било през 60-те години на миналия век, така че вие не дейте да правите такива работи, за да не приличате на своите родители. Това е приказката за Кащей и Безсмъртни, който бил един приказен руснак. Той не можел да умре, мили деца, и затова постоянно се наливал с водка от един зелен бидон. Освен това бил магиосник и по едно време омагиосвал красиви принцеси и дъщери на царе да се превръщат в жаби, за да им пускат език после разни перверзни принцове.
така се забавлявал къщей безсмъртни, докато не дошли при него трима богатири и го преизвикали на бой. Къщей си взел пилата за ногти и ги изтрепал за има няма 10 минути, после се извинил на родителите им и продължил да кърка водка. Един ден при него дошла баба Яга и го попитала дали може да оправи канализацията в къщичката на кокоши кръчета. А той казал: махни се, бе, травестит вълшебен. И от обида баба Яга издала тайната на неговото безсмъртие на Иван Глупака. Но Иван Глупака бил толкова тъп, че си помислил, че това е рецепта за баница. И така се нагнел с някакви игли, че в спешното отделение не могли да го спасят от свръхдозата. А Къщей кротко се усмихвал в мрака и се пипал където не трябва. Лека нощ, мили деца! Да, преди да чуете финалната ми история тази вечер, следва една специална прогноза с 6 числа, които може да използвате така както поискате. В каквато поискате лотария или тото. Могат да ви направят богати. Богатството е нещо хубаво. Харчат се пари. Вижте прогнозата. А сега, надежда за всички. Следва прогнозата на Политкабаре за числата от тото 2. Моля, записвайте. 13, 18, 23, 28, 33, 38. Записахте ли? Браво! Само така. Приятна вечер! Финалната ми история тази вечер е свързана с едно зловещо съмнение, споделено от една жена на друга жена. Жените често си споделят такива неща, за разлика от мъжете, които мъжествено ги премълчават. Просто мъжете никога не показват съмнение или колебание, независимо от това, че нямат никаква представа какво точно се случва. Както и да е. Една млада жена въздъхнала и казала на своята приятелка, която била съвсем наблизо, защото разговаряли: Муцка, според мен, моят ми изневерява. Защо така смяташ? Ами нали от 9 години се ходи за риба и реших да му направя подарък. Купих му най-скъпата блесна и като му я подарих, той я хвана в едната си ръка, разгледа от всички страни, подхвърля няколко пъти и попита: какво по дяволите е това? Това беше почти всичко в Политкабаре за тази вечер. Останете с програмата на Национална телевизия България 24. От мен, Светлио Митев, лека вечер и много усмивки. Пушенето убива. Смехът удължава живота. Не пушете правилните неща, бе!